Yo va a coger un bobo de eso. Vai ver, Cristi. Yep. Hop. Hop. Ai. Ai. Onde está? Ai. Hop. Добре ли още са? Ти ако сакаш цел ден ки снимаме. Kaži nešto zvorni. Šta ke ti ž... Treba da zborujem, ne? Da mi se... Jaj. Evo ova, neka si jo vidi, Ferdi. Pavle. Evo ova. E, Pavlejce, mori. Uop, Pavlejce. Uop. E, Pavlejce. Ova je od Pavleta. Jep, meri je. Jep. Eto. Se div kržej. Opsi, op. Polat kako šo veše kržej. Opsi. Op.
Опалат. Епалат, бе. Пак полат ти дойде там, бе. Кръжей. Еве го полат, кръжей. Еве го полат. Е, ова е полат, кръжей. Правилен полат. На не оне. Ще го дадем. Е, ова е правилен полат. Ова е, ате, завлече, кръже, готово. Нема файчени. Нещо те тръгаше, че беше то цели от тази маската во горно село. Ама ова ате тръгна и запирене нигдека. Овие се кръже, дой се ли от Гърция. Маски и кажа човек. Гръчки се. Гърция. Еп, не ги. Опа. Ехо, ехо. Ой, се гръчки. И чакай, дете да ме снима куча. Добро. Е, така е. Ой, се гръчки. Павли. Хай, Павли. Ой, ой, ой. Трик, трик, Мериен. Мериен. Айде, Полат. Айде, Полат. Оп, Полат. Види го, кръже овай. Що е Полат, истински Полат. А не Полат, само ти кладе вони. Ова е вистински опулат. Так от преди, так от зади. Вистински опулат. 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 Добре. Чекаме на бомбовички ни. Ови е преди втера. Гасни го.